Net Plus. Качеството, което очаквахте. Административен съд Благоевград остави без разглеждане жалбата на коалиция БСП за България против решение на Общинска избирателна комисия Сандански, с което е обявен резултатът от гласуването при проведените на 27 октомври 2019 година избори за общински съветници в община Сандански. За да постанови този резултат, съдът приема, че подписалият жалбата не е упълномощен да представлява коалиция БСП за България пред съда, съответно да подаде жалба против решението на Общинска избирателна комисия Сандански. Административното дело бе образувано по жалба на коалиция БСП за България против решение от 28 октомври на Общинската избирателна комисия Сандански, с което са обявени резултатите от гласуването при проведените местни избори за общински съветници в община Сандански. Net Plus. Качеството, което очаквахте.